Чудите ли се защо някои хора имат енергия, други нямат? Чудите ли защо някои са в добра форма, по-младолики, по-енергични? Да, има значение вътрешното състояние на клетките. Това е така, защото когато се грижиме за себе си, можем да имаме енергия, здраве на всички нива. Всяка сутрин е добре да активираме нашите клетки, нашето тяло, физически упражнения, но също така да възбудим нашите стволови клетки, тъй като те са организатора на нашето здраве. Това е много лесно с Хикс-39, едни прекрасни лепенки, които възстановяват моето здраве, които работят за моята енергия, за възстановяване на цялото ми здравословно състояние, също така енергия, желание за живот и прекрасно виждане за напред. Така че може да се възползвате, обадете се. Това е една нова иновативна система за възстановяване на стволовите клетки, която работи за мен. Обадете се, за да ви разкажа. Ето тази малка лепенчица как работи. Окей, аз продължавам. Чао!